този видеоклип ще покажем процедурата за калибриране на лакомерът HW300, за да може измервателният уред да ни дава правилните измервания. Ще направим два начина за калибриране. Първо, ще извършим калибриране на нулата. При включено устройство задържаме долния десен бутон и ще видим съобщението Zero Call. Поставете измервателния уред върху плочата за калибриране и на дисплея ще се покаже 00. Първият метод за калибриране е завършен успешно и след това можем да калибрираме до стойностите. След като първият метод е завършен, изключвате устройството. При повторно включване задръжте горния десен бутон и след това натискате горния ляв бутон. На дисплея ще светне нулева стойност и ще се появи текстът Call. Прикрепете сензорът към празна плоча за калибриране. След подаване на сигнала можем да вдигнем измервателния уред и дисплеят ще покаже нулева стойност от 0,05. Сега трябва да прикрепиме пластмасовата пластина с необходимата дебелина, за да калибрираме измервателния уред точно до тази стойност. Ще повториме същата процедура до последната пластмасовата пластина със стойност 2,00. Пластмасовите пластини трябва да се сменят в точния ред. Дисплеят винаги показва следващата дебелина на пластмасовата пластина, която трябва да се добави. Последната стойност за калибриране е 2,00. След последната стойност на калибриране на дисплея се появява текстът End, край, и устройството се изключва автоматично. Цялото калибриране вече е извършено успешно и измервателният уред е готов за употреба.